Сине, ела тук татенко да ти покажа нещо. Моето момче, ето това от чуки 10 пирона и ги зади и тук е в тази дъска. Добре, тате. Готов съм, тате. Вече изпълних това, да ми каза да го направя. Браво, моето момче, ти ги изпълни моето желание. А сега ги фани и ги извади един по един. Тати, виж, готово. Вече го направих ти, каквото ми каза. Видео. Браво, моето момче. Ай, сега ми кажи тук какво виждаш, зад бяха забити пироните. Да, тук виждам 10 букви. Да, така е, сине. Когато каже човек лоша дума, остава следа, както видя тук.